Тестостеронът в къщата достига високо ниво в деня на номинациите. В стремежа си да бъде интересен и забавен, Камен започва бой с възглавници. Боят прерасна във война, когато все повече съквартиранти се включват. Дамите също не остават безучастни. Искаме по една жена. Да бъдат главните ли? Само за победите. Не, възглавници за... Благодаря ти.